Над Черноморието облачността ще е променлива. Ще духа слаб северен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между минус 1 и 5 градуса. На морската вода между 9 и 11. Вълнението на морето 1-2 бала. В петък отново облачността ще е променлива. Ще духа слаб северозападен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между минус 1 и 8 градуса. На морската вода между 9 и 11. Вълнението на морето 1-2 бала.